Да, с новите си стоки. Направих си операция. Вече са ми метали. Метали топли. Страхотно е. Има проблемно. Сега ще ви разкажа. Не е смешно. И ти казах да ми даш джонка. Сега. Имам трагична вест. Имам психическо разстройство. Чувствам се слаб. Лекарите ми казаха, че имам проблем с поколението. Какво са ми добре аз? Да не би да умира. Деда беше така. Деда беше. Щяхме да имаме по. Не, казаха ми, че съм стерилен. Не е смешно. Собствените си се подиграват с мен. Не мога. Трябва да замина. Ще ви оставя под контрол на осиновеният ми брат-близнак. Хасан Ага от Куба. Защо не ме оставиш мен? Защото последните 25 секунди, в които те оставях да ръководиш, остави целият ми апартамент в жълтата ти сперма. Това не е смешно. Впрочем, той си взе джонка. Впрочем, хубавото е, че той чисти апартамента си зирка. Ти беше там. Не се прави, че не знаеш. Сега. Той беше. Казвам ви, аз трябва да тръгна. Чувствам се наистина зле. Заминавам. И на никой няма да кажа къде отивам. Само да знаете, че отивам в Южна Африка. Има 5 секунди купон, ти да дойде, брато!